И какво ще ми покажеш? Правихме ново подобрение на косачката. Какво е подобрението? Заварихме нова греда и изместихме кормилото вече напълно извън косачката. Който се опитва да я запали. Вече на 100% извън косачката и косачката му минава долу под боровинките. И да покажем как сме изчистили пътят. Да, не иска чистих пътя, окосих го с трактора. Изкарах 3 маркета с бокуци. Всеки си е хвърлял найлони, шишета, горе нямаше. И го окосихме. Даже от другия отгоре и другия път откосих малко. Добре. Какво ще кажеш, че един робот такъв подобен колко струва? Сега. 5 бона, ама заварихме едно желязо за 5 лева и готово. Демек искаш да кажеш, че имам 5 бона да похарча аз? Не, нямаше. Я пак. Имаш да спестиш да закупа робот. Не. Ще ги похарчим. Добре.